изпадат много активни вещества. В тази група най-вероятно ще влезнат и тебуконазолите. Затова Summit Agro има ново решение. Ще предложим един нов триазол на българския пазар, специално за житните култури. Това е Ласан, който съдържа бромоконазол, който ще бъде достоен заместник на тебуконазола. В момента правим изпитвания с различни активни вещества, комбинации, синергизъм, така че наистина да предложим отново качествена комбинация с качествен продукт на българския пазар. На първо място много е важно да се избере правилният обеззаразител. Това го поставям на дневен ред през последните години, защото там започва цялостната технология на отглеждане на житните култури. В това отношение фирма Summit Agro има едно отлично предложение. Избрали сме го преди 3 години. Доказа се на българския пазар като един от най-качествените обеззаразители и естествено на отлична цена, що касае самите производители и това, за да оптимизират тяхното производство. Продукта се казва Defend Extra, съдържа две активни вещества, така че да можем да контролираме всички почвени патогени, които атакуват семенцето и младото растение. И естествено едното активно вещество се бори отлично с болестите, предавани през семената, а другото активно вещество контролира всички почвени патогени, така че гарантираме на българските производители продукт, който запазва младото растение в есенно-зимния период, като контролира всички икономически важни болести при житните култури. Естествено, това от своя страна дава един отличен старт през пролетта, добре гарнирани посеви с отсъствието на болести и естествено след това при добрата технология, която прилагаме, можем да очакваме отлични резултати. Ще предложим и нов хербицид в рапицата за икономически важните плевели, в това число и синапа. Така че земеделските производители могат да разчитат на този продукт, за да могат да оставят своите посеви чисти от тези плевели. Доказа се вече този хербицид, казва се Корвето, той е на фирма Кортева и е даден на ексклузивни права на Summit Agro. Ние ще ги предлагаме чрез нашата дистрибуторска мрежа на българския пазар. От една година предлагаме на българския пазар един продукт, който се казва MycoApply Endomax, микоризни гъби, които и в най-трудните моменти от развитието на културата, в симбиозата, която влиза с корените на вашата култура, ще извлече хранителни вещества и вода, които по принцип са недостъпни за корена на самата култура. За есенния полусезон също може да разчитате и на нашите биостимулатори, Каиши Макс, Шигеки, Каиши, така че отново ще ви предложим отлични продукти за старта на вашите култури. Ние сме иновативна компания, която предлага наистина нови продукти на българския пазар, които единствено и само са в помощ на земеделските производители.